Приятели, отново разговарям с отец Донат. Конкретният повод за това да го поканя да направим един кратък разговор за моя контракоментар. Той вече е бил мой гост, между другото, и сме обсъждали отново, ако не греша, украинския въпрос. Днес също ще обсъдим украинския въпрос. Малко е, как да го кажа, рано в известен смисъл, защото формалното връчване на Томоса, т.е. аз го обяснявам това като признаване от Вселенската патриаршия на автокефалията на самоуправлението на независимостта на Украинската църква ще стане формално утре. Но буквално преди половин час, може би не повече от половин час, беше подписан въпросният томос и ми се иска да започнем от там. Отче, какви са, понеже се чуват различни мнения, какви са правомощията на Вселенската патриаршия да издава този, ще го нарека, църковен акт? Мисля, че няма да сбъркам. Ами здравейте, господин Генов, и на нашите зрители също. Честити новата година и всички празници, утре настъпващия празник Богоявление, който е православен християнин, али, по новия стил, защото руснаците пък празнуват на 7-ми Рождество Христово, както и в Украина също на 7-ми ще се празнува Рождество Христово. Ами въпросът е за правомощията на Вселенския патриарх, значи имаме спорни така противоречащи си тези. Вселенския патриарх счита, че може да издава томоси, само че с една оговорка, понеже тези томоси не са, т.е. автокефалия не е провъзгласена на Вселенски събор. За тях, за него и за по принцип гръцките църкви, гръкоязичните църкви, автокефалия може да провъзгласи само, и то пълна автокефалия, т.е. която не може да бъде отменена, може да провъзгласи Вселенски събор. И всички реално автокефалии, които са провъзгласявани и са от Вселенската църква, те винаги са били провъзгласявани с оговорката, че при един последващ Вселенски събор ще бъде потвърден този събор. Не е проблем. Следващата последствие, ще признае тази автокефалия. Това се отнася за всички църкви, които, това са всичките, освен първите четири патриарши. Римската църква не се счита част от православната църква. Църква, за това тя ние не я броим. Иначе те петте древни патриарши, те са единствените църкви, които са утвърдени, тяхната автокефалия е утвърдена на Вселенски събор. Имаме и още една църква, която е имала автокефалия. Това е така, нали, това, което от 11 век се нарича Охридска архиепископия. И именно заради това, че гърците признават за наследник на древната архиепископия, която е призната на Петия Вселенски събор, молба на император Юстиниан, затова и от 11 век Охридската архиепископия също запазва своята автокефалия до почти края на 18 век. Всички останали църкви, автокефални църкви, имат автокефали именно с такава оговорка, че един вид тяхната автокефали ще бъде призната на един последващ Вселенски събор. От друга страна, можем да, нали, за да не влизаме с противоречия с тези, които считат, че всяка църква може да отделя, автокефална църква може да издава томус за автокефалия на някаква част от своята територия. Нали? Примерно Българската църква, ако иска да възгласи Пловдивска епархия за автокефална, тя трябва да издаде, нали, според тази версия на разбирането за предоставяне на автокефалия, то Българската църква е тази, която трябва да инициира и тя трябва да даде автокефалията на църквата, на тази Пловдивска, хипотетична Пловдивска автокефална. Но съответно Вселенската патриаршия не признава точно този момент.
Прекъснах преди малко разговора ми с отец Донат, защото имаше проблем с връзката, сега е възстановена. Ставаше дума за компромиса и вие дадохте за пример хипотетичната ситуация, при която Софийския патриарх, който и да е той, издава томос на Пловдивската там епархия или какъв е точният термин, точно така. Какво имате предвид под този, хипотетичен, разбира се, пример и какво е отношението към конкретния казус с томоса за Украинската православна църква? Ами ако погледнем историята на някои поместни църкви или автокефални църкви, ще видим, че имаме в историята ми имаме два томоса или две дарувания на автокефалия. Това е Полската църква и църквата на чешките земи и Словакия. Да. Те са основани при Полската църква. Инициатор за автокефалия, първият томос издава Вселенската патриаршия 24-та година. След като Полша е окупирана от съветските войски, е направена една чистка и съответно обявена автокефалията им за нищожна и Московската патриаршия издава нов томос за автокефалия на Полската църква. Докато при църквата на чешките земи и Словакия е обратното. Първо руската църква издава томос за автокефалия, а пък Вселенската патриаршия издаде на чешката църква, чехословашката църква, така да го наречем, издаде чак в края на 90-те години томос. И даже имаше един такъв скандал преди около 10 на години, когато опитваха се да празнуват автокефалията си според датата, която руската църква счита за начална, нали, на автокефалната църква на Чехия и Словакия. Тогава Вселенската патриаршия много така им се скара и им каза, че автокефалията е само една и тя е от 1998 година. Да. Но имаме... този въпрос, довършете си мисълта. Да, има още една църква, която не е призната и до сега от повече от половината църкви. Това е Американската църква, която получава автокефалията си 1970 година, нали, автокефалия пак под условие от Руската църква. Да, там проблемът е точно такъв, голям. Този казус обаче не се ли реши с това, че Вселенската патриаршия, така, кажете го грамотно на църковен език, но сякаш отне правомощията на Руската православна църква, когато... Какъв точно беше казуса? Това исках да кажа, понеже въпросът беше за даруване на автокефалия, затова и обясних тези неща, но в случая с Украина този казус изобщо не може да бъде разглеждан. Нали, кой трябва да даде автокефалия на Украинската църква, защото вече имаме решение на Вселенската патриаршия, която отмени своето предишно решение за предоставяне на възможността да се бъде интронизиран, така да го кажем, киевския митрополит от Москва. Нали, той, да, защото, нали, според този документ, който беше отменен, по принцип киевски митрополит трябва да бъде избиран на събор от самите украинци и оттам вече да получава, от Москва вече да получава просто едно потвърждение на този избор, както, нали, по принцип е редно да става, но така или иначе тази киевската митрополия не беше безусловно предадена на Москва, т.е. тя не е била част предадена към абсолютно, а както говорихме и миналия път, тя е дадена с условия. Там трябва да се поменава и Вселенския патриарх на първо място, което много от противниците, нали, на украинската автокефалия сега считат за маловажно, но всъщност това не е маловажно, а това е едно от основните критерии за това кой в дадената църква е, така да се каже, кириарх, нали, кому принадлежи фактически тази митрополия. И вече беше отменено това решение и от този момент нататък, от октомври месец нататък, канонично Украинската църква или територията на Украина става част от територията на Вселенската патриаршия. И вече Вселенският патриарх е този, който може и със своя Свети Синод може да решат, нали, дали да дадат на своята част, тази част Украина,
дадат автокефалия. Всъщност това е случаят. Това е случаят. Затова единственият митрополит, който може да бъде киевски и на цяла Украина, това е Епифаний, който в момента утре ще получи томуса за автокефалия на Украинската църква. Ако не искате, не коментирайте слухове, но все пак прочетох най-вече в рускоязичния сегмент и на интернет, и на Фейсбук, втори път ще го кажа, слуха, че Руската православна църква обсъждала възможността да даде пък томос на Украинската православна църква Московска патриаршия. Искате ли да коментирате това или не? По принцип това нещо се коментираше още от преди 10 на години, точно около времето на избирането на Кирил за патриарх. И тогава имаше и малко по-късно, имаше една определена партия, която се свързва с митрополит Тихон Шевконов, който се счита за, нали, за изповедник на руския президент Путин. Нали, с неговата партия, която е била и един вид вътрешно така, дискусия за предоставяне на автокефалия на Украинската църква, но явно е наделяла другата партия, която не е съгласна с това нещо. Макар че, нали, патриарх Кирил имаше няколко пъти изказвания, но това беше преди събитието в Украина, 13-та година мисля, че беше, когато той беше казал, че може би можем да предоставим автокефалия на Киев, на Украина. Но след като се промениха, след като започна войната в Украина, там вече позициите на Московската патриаршия много се втвърдиха. И както виждате, даже се стигна до сега и до прекъсване на общението с Вселенската патриаршия. Възможно, не мога да кажа, да се обсъжда този момент, да се даде като контрамярка автокефалия на Украинската църква, която е към Московската патриаршия. Всичко е възможно. В момента виждаме, че Москва започна една война с Вселенската патриаршия. Не само реши да прекъсне общение, но започва да създава паралелни структури навсякъде по света, където има и съответно и структури на Вселенската патриаршия, т.е. митрополии и така нататък. Разбирам. Един такъв въпрос. Полша е 38 милиона почти. Православната общност в Полша при последното преброяване, според данни в интернет, е около 160 хиляди души. Въпреки това, нали, не говоря по никакъв начин за дискриминация спрямо малцинствено вероизповедание, каквото православието в Полша очевидно е, но въпреки това, как бихте коментирали, и каква трябва да бъде позицията на другите самостоятелни църкви, позицията на патриарх Сава, мисля, че се казваше полския, който... Митрополит, благодаря. Термина обърках. Та каква правилна е неговата позиция, или по-скоро неправилна, не искам оценка да давате, но как бихте коментирали неговата позиция? Той заяви, че няма да признае, няма да подкрепи автокефалията на Украинската православна църква. И в този смисъл, каква трябва да бъде реакцията и на останалите самостоятелни автокефални църкви? Зависи, нали, ако приема аргументите на Москва, да, той си е прав за себе си. Не само теми, и Сръбската църква също отказва да признае новата автокефална църква. Грузинската църква също се изказа, като каза, че по принцип одобрява автокефалията, нали? Но ще изчака томуса сега утре, който ще бъде връчен, и тогава ще вземе конкретно решение по въпроса. Какво значи това, не мога да кажа. Какво значи автокефалия одобрява, това може да означава, че тази автокефалия одобряват, може да одобряват и автокефалия, която ще даде, примерно, евентуално, хипотетично, Москва на митрополит Онуфрий, нали така? На Украинската православна Московска патриаршия. Слуха, който преди малко обсъдихме. Да, така че в момента всички изчакват, повечето изчакват. Какво ще бъде решението? Предполагам, че Румънската църква ще застане твърдо за новата автокефалия. Българската църква не мога да кажа. Както видяхте, имаше активизация точно на двама от тримата митрополити, които се изказаха против, т.е. за засикване на Вселенски събор и на Общо православен събор, който да реши въпроса с Украинската църква. Първо беше митрополит Даниил, даде едно интервю на Явор Дачков, пък след това
вчера, мисля, че беше или ония ден, митрополит Гавриил пък даде интервю за руската, за Русия 24, руската телевизия. Нали, няма да коментирам на кого се дават интервютата, за мен това е също показател. Разбирам, да. Да, ясно е, че е намесена голяма доза политика в това нещо и въпреки това технически необходимо ли е според вас свикване на точно такъв събор, за който вие говорите, или акта на Вселенската патриаршия е напълно достатъчен? Акта на Вселенската патриаршия и това е достатъчно и за да има мир, така да се каже, в църквата, просто от признаването на тази автокефалия от останалите автокефални църкви, както винаги до сега се е ставало, защото, нали, избирането на новият, на един нов глава на автокефална църква се съпровожда след това от, освен че се издава, нали, послание до всички поместни православни църкви, с които се призовава да бъде признат този избор. След това да не говорим, че има дълго време, когато този нов предстоятел обикаля, посещава всички, трябва да посети всички автокефални църкви, за да, нали, за да удостовери, фактически да се удостовери това общение, което има новият предстоятел, чрез него цялата църква, която той представлява. Затова, нали, одобрение е необходимо, за да няма разделение в самата църква. Да, аз мисля, че термина, който, вероятно аз ви подведох малко, но мисля, че термина, който поне аз слушах и на украински в излъчването в емисията, е подкрепа, че се, нали, че се призовават другите църкви да подкрепят Томоса, а не да го, не да го признаят, защото това е различно ниво, има различен нюанс, нали, все пак. Зависи пак от тълкуването, нали, дали, нали, точно компромиса беше, че Вселенски, който трябваше да се гласува на Критския събор и който не се гласува за ответно, беше точно това, че Вселенският патриарх инициира автокефалията, подписва първи томос и останалите предстоятели, глави на църкви също трябва да приподпишат този томос. Сега не мога да кажа как ще се развие по-нататък този спор, но реално по принцип винаги е необходимо още от древност един епископ, когато е бил избиран за своята епархия, независимо дали там патриарх или митрополит или какъвто и да е друг, той трябва да получи не одобрението, а по-скоро припознаване, така да го кажем, за разбираем език, от останалите църкви, поместни църкви, епархии и така нататък. И наистина последен въпрос, това нещо приключваме, предлагам. Следите ли политическите реакции и държавните? Аз съм запознат, че има реакция на Държавния департамент на Съединените щати, който, макар и с буквално 5-6 изречения в два параграфа, много кратки, подкрепи и приветства свободата и възможността религиозните общности да се самоуправляват, самоорганизират и да живеят, да водят автономен живот без намеса от държавата. Други реакции подобни има ли и вашия коментар кратък в тази посока? Честно да си кажа, не съм следил специално, нали, реакции от други, но не вярвам да има някакви специални реакции. Москва естествено ще реагира по друг начин, а другите държавни глави предполагам, че няма да се изкажат, защото това не ги касае толкова. Разбирам. Да. Добре. Да, да. Ами това беше. Много ви благодаря, отец Донат, за това, че приехте поканата за този разговор. Мисля, че беше необходимо. Особено в духа на това, че за съжаление по българските медии сега следих специално новините по основните трите водещи ефирни телевизии. Само по БНТ се прокрадна буквално две изречения, че в момента тече процедура, бла-бла-бла, без никакъв политически, исторически и това, което вие правите, религиозен, духовнически контекст. Много ви благодаря още веднъж. Успехи и до скоро, до следващия повод. Да се надяваме, отново ще бъде радостен повод за разговор. Благодаря ви.